Hello friends, today we are heading to an Opel car meet here in Bulgaria. If you like the video, hit the like button and subscribe for more videos. После като такова ще се пошли. Ако ще не го мъчава да се. Не. Бах ти як я опел. Я гледай. Давай, как? Да. Толкова си интересни коли има да снимане, майко. Бай. Братлето и по-ми харесва от Ваксабора, не знам за тебе. Я гледай. Яката работа, а? Ево те тук направо насам. Я гледай то Opel. Öyle. Bu vidar da. Джантата. Той ли не изпреваря? Я вижу на тротуар. Хубаво. Който и бе? Деше с стопина и си. Как моето и да е ремарке, бе? Това е още един такъв Opel. Ще музиката. Бах ти джантата. Чакай, ясно. Моя си го ставих колата. Отива си, да. Аз можеше и моята да я направя, ама... Нали са смениха плановете. Братле, аз мислех да снимам само по-интересните коли, ама те... Не е вярно, от 1.4 боли повече. Щех да го взема сигурно. Братле, той само... Нямаше и да го продаваш. Щях да го продам. Майко, гледай какво става.
Готова е да напада. Това от сега. Да. Ай, това е яка кола, човек. Колата, всичките са... Всичките са бегачки. Я гледай калибрата. А? Бах. Яки са, бе. Ей, тия ми харесват много. За фирата. Ай! Бах ти джантите. Мислех си такава да си взела. Какво такова? Преди да взема моята. То това много старо е. Да. То да беше взел моя Opel за 800 евро. Точно от цена. Къде? Ай! Че те са яки. Капачки на вентилите и назадче. Братле, и мен тия много ма кефят дъртите. Ама да поддържаш такава кола е... Смисъл като части и всичко е. Естествено и един баварец. Има да... Не бе, то като кажете може да се организираме някоя година. Виж молото и. Това е брутално. Това е нарисувано с аерограф сигурно. Интериора, кожакът. Ама моя беше с сирипшерския волан. Марто, и той кефи ли та? А? Гледай къв самолет вече. Тията кола. Това е като Вътре интериора всичко. макар че на моята Астра багажника е по-голям от на... Багажника е по-голям от на инсигнията. Я гледай той. С каква броня е той нещо е? Това не му е оригиналната броня. Никакъв шанс. Вектора. Вътре. Комшията ми имаше и така същата едно време. Преди... Автомати и това е друго към тясно. Това е кола, дет преди толкова много имаше преди. От тея пак сега и бяха много яки. Защото... Не бе, да я знам, нали, трябва който гледа на голям екран да може да ги види. Това пък, ако е кола. Ще ги направя. Ламподорс.
System is getting lonely. I gotta take the whiz test to my Dio. I know I feel cause I done smoked major weed, bro. And then they call me with Chris, that fool rolling up a fat. Put the tango. Или ай, ние ще дръпнем напред. Кой? Бързите коли. Какво има тук? Водовъртеж прави, братни, водовъртеж. Тубата, виждаш Да, бе, ли? видях я. Само палиш и наливаш. Къде е? В устата? Дайте да дръпнем малко напред, че. Я гледай. Честно ти кажа, и този модел ми харесва. Много ясно. Нали е Опел? Има тежки маси. Тежки маси, тежки напивания. Бах си. Виж, че нашите коли са убити от бой. Ама варят. Кое бе? Трябва да видиш какво става. Я виж волана. Симеон ще се зададе. Искам такъв интериор и волан ще си купя колата, дет ги има. Ей. Да. Запазен. Я гледай каква джанта има. Я гледай каква джанта. Голяма. Я гледай и тъс. Дали е ОПЦ? Ето и старото. Те всички се стоят в колите, защото е хладно. Мисъл, нека да... Ей!
Ей, това е. Ей, тъй да иде. Ей. Ела да ги снимаме. Или мотора. Да се учебна. Да, новата инсигния. Много яка. Айде, последни кадри от запора. Ходим. Айде, той беше за тази година Opel Sabora. Как се задават аз? Астричка ли, който е?